Над Черноморието облачността ще е разкъсана. Вятърът ще е слаб до умерен, предимно от запад. Максималните температури на въздуха ще бъдат колкото и температурата на морската вода, а именно между 3 и 5 градуса. Вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. В понеделник над Варна ще преобладава предимно слънчево време. Ще духа слаб западен вятър. Температурите ще бъдат в интервала между минус 2 и 6 градуса. На морската вода между 3 и 4. Вълнението на морето 1-2 бала.